От тъмните подземия на Съдебната палата в София, изпод черната пепел на тонове въглища в началото на 90-те години на 20 век ще излязат няколко стари военни съндъка. На някои от тях все още стоят непокътнати печатите на две от българските дивизии, сражавали се в Първата световна война в Македония и Одринска Тракия. Когато експертите на Националния исторически музей отварят съндъците, вместо ръждясали снаряди, вътре намират непокътнати съкровища на 750-годишната Охридска архиепископия. Това е самостоятелна църковна институция, искам да подчертая, но с ранг архиепископия, автокефално, т.е. независима архиепископия, и е най-дълго съществувалата българска църковна институция. Предмети от злато и сребро, свети мощи, златовезани плащеници и ценни икони, останали запечатани в мрак и укрити за света в продължение на 76 години. Тези впечатляващи артефакти, част от така наречения секретен фонд, са спасени от разграбване и унищожение по време на Първата световна война от специален отряд, воден от трима бележити учени: професорите Богдан Филов, Йордан Иванов и Атанаси Ширков. Най-ценният от експонатите на секретния фонд, изложени днес в Националния исторически музей, е златната корона на Охридския архиепископ. Предполага се, че патриаршеската митра е специален подарък от Венеция за охридските архиепископи, които в периода 15-18 век все по-често започнали да се подписват с титлата патриарх на българите. В този период Европа е в смъртен двубой с Османската империя, която е стигнала до стените на Виена. Свещенната Римска империя, Венецианската република, Полско-литовската държава и Русия влизат в така наречената Свещенна лига, за да спрат агресията на османците в Централна Европа. А титлата патриарх е нужна като свидетелство, че носителят ѝ представя целия християнски български народ. С избухването на Първата световна война, директорът на тогавашния Народен музей Богдан Филов праща писмо до командващия армията генерал Жеков с молба учените да не се мобилизират и изпращат на фронт. Вместо това да бъде сформиран секретен отряд, който да издирва, събира и спасява от погромите на войната ценното историческо наследство. Така хората на Филов стигат до църквата Света Богородица Перивлепта в Охрид, където намират короната. Освен Охрид, отрядът обикаля и епархиите в Битоля, Серес и Драма. Короната пристига в София през 1916 година заедно с други спасени ценности. Те са събрани и отнесени в Народния музей, в старата Буюк джамия. За съжаление, малко след това идва Ньойския договор, съгласно който, клауза 126, ние трябва да ги върнем на страните, които са взели нашата Македония. От 1925 година съкровището е законна българска собственост, но въпреки това никой не дръзва да го извади на показ и то е забравено. Едва през 80-те години на 20 век пренасят съндъците от Археологическия музей в мазетата на Съдебната палата, където по това време се помещава Националният исторически музей. И отново настъпва забвение. Фондът е разсекретен през 1992 година със съгласието на Министерството на културата. Започна дълги и тежък процес по консервация и реставрация на паметниците. И сега въпросът с короната. Едно момиче взе короната в пазарската си чанта и 2 пъти смени трамвай, отиде в музея Земята и хората. Някъде след 2 часа ми се обади директора Малеев, който каза да взема полицаи със себе си и с една кола да дойда в музея. Той ме посрещна с целия си екип, дори пред музея. И короната ти е с
200 и колко бяха, 36 каратови рубини и 70 изумруда и не знам си какво още. Колко прави това като пари? Вика само камъните, без художествената стойност на короната. 40 милиона долара и аз изтръпнах. Полицаите и те изтръпнаха, побледняха, прибрахме се нормално в музея. И чак тогава разбрах, че един от тях не си взел пистолета, другия си го взел, но нямал патрони за него. Така, от мрака на подземието и пълната с недоразумение балканска история се появява в цялата си прелест златната охридска корона. Свидетелство за това, че историята може да бъде не само бреме, но и огромно богатство. Оцеляла като по чудо, заедно с другите великолепни паметници на българската култура и държавност, охридската корона е доказателство за историческата памет и националната принадлежност на хората, обитавали тези земи.